Различният коментар. Недялко Лазаров. Различен. Всяка неделя и по всяко време в световната мрежа. Така е с Недялко Лазаров. Здравейте отново в неделя. Така е с Недялко Лазаров. Седмицата преди най-големият християнски празник, именно Великден. Вчера беше един хубав български християнски празник, именно Лазаров ден. Повелята какво казва? Лазаруване, девойки, малкички от 6 до 11 години дечица, които правят един хубав български обичай, и по-големите лазарки, които обикновено са момичета, които преди да се омъжат е хубаво, нали, да почнат така да се момеят и да са правили поне веднъж този обичай лазаруване с конкретни народни танци, хора и ръченици, които са по-специфични в този имен ден. Какво още казва повелята? Жените месят хубава пита с мед и я раздават за благодат. Лазаров ден е винаги съботата преди Великден. Както се казва, това е един подвижен празник. И следващия ден, именно днес, неделя, 8 април, е винаги неделята, цветница, която е веща и идването на идната седмица на Великден. Цветница празнува цветята. Всички дами, които носят име на цветя, всички онези, които имат името Цветан, Цветанка, също празнуват цветница. Повелята какво казва? Дошъл е Спасителят и хората са го посрещнали, Исус Христос, в Ерусалим с палмови клонки. А с днешна дата повечето хора посрещаме цветница с цветя в ръцете, а в Божия дом, църквата, когато ходим на черква в този ден, след тържествената литургия, хората се взимат осветени върбови клонки. Онези върбови клонки, които отнасяме в домовете си, украсяваме ги и чакаме седмицата, в която е възкръснал Спасителят Исус Христос. Именно Великден е другата седмица, а именно точно днес празнуваме цветница. Честито малко на патерица на всичките, които носят името Лазар, Лазаринка, Лазо, за вчерашния техен имен ден, и честито на тези, които носят имената на цветя, и на всички онези, които се казват Цветанка, Цветан, и просто на всички онези, които тук-там празнуват нещо, дори и личен повод, като рожден ден. От мен да ви пожелая едно хубаво прекарване на днешния ден, да се пожелаем ни хубави благопожелания за идната седмица и най-вече за Великден. А сега мога да ви поздравя доста лично с една песен, която се казва Лазаров воеводата. Благодаря от мен, вие бяхте така е с Недялко Лазаров. Как шума чумите буките, слушай как шума чумите буките, слушай как шумат буките, плачат за войводата капетано, слушай как шумат буките, плачат за войводата капетано. Другари верни, другари, другари, соконе да не тропате, да не тропате.
кога ке се остигнете, со пушки да не форлате, ама форлате. Да не ви чуе майка ми, ке ви праща за мене, ама за мене. Да не ви чуе майка ми, ке ви праща за мене, ама за мене. Поляровка, красавица.